действаш и гониш тази цел. Но имаш приятели, ще имате познати приятели, роднини, които ще ви помагат в такива моменти. Обаче сам трябва да можеш да излезнеш от това, когато се наложи. Сам да си кажеш на себе си: няма да остана седнал, бе. Мамка му, няма да остана седнал. Ще си изправя. Ще си изправя. Сигурно пак ще падна, както съм падал след това много пъти. Обаче тук, на такава възраст, ако не станеш, характера ти се прекъсва. Но аз тук го изградих, знайки или не знайки, развивайки се в последствие. Това беше много важен момент от моя живот. Много важен. Да осъзная какво се случва. Всеки ще бъде паднал така по някакъв начин. Част от живота. Част от живота. Но ще трябва да намериш някакви сили. По някакъв начин. Дали ще е веднага, дали ще е след месец, след година. Да станеш и да продължиш. И ако наистина намерите това, което обичате да правите, ако това ви е професията, шансът за успех е много по-голям. Наистина. Защото им по-си го истината. Отивам за Леверкузен, ти няма да успееш, не знам си какво тук не можа, така, пуф, голмайстор на отбора. Състава почваш с мен, Леверкузен. Англия отивам. Къде? Там ще смачка, бе, така, колко голям футбол си играе. Тот на голмайстор в отбора на сезон. Купата на лигата. Манчестър, как ще играеш ти такива футболисти? Ти не си дорасъл, ти си от България. Голмайстор, шампион, отбор на сезон. Какво си го иззнат? Ето това нещо. Последствие. Защо ви го казвам? Защото ще имате такива моменти, които ще се чудиш, ще искаш някой да те вдъхнови по някакъв начин. А дори да е клиширан, какво ти интересува? Ако ти действа. Ако те кара да искаш повече и повече да се съвършенстваш. Взимаш го и го правиш. Слагаш го, лепваш го, не знам, горе да го гледаш на тебе, в колата. Слагаш и го гледаш да се вдъхновяш. Да не позволявате да живеете живота на някой друг. Който и да е. И някой да живева неговия живот чрез вас. Абсурд. Никога. Това е вашия живот. Дали са родители? Не. Има някаква граница. И никога, каквото и да става, не изпускаш целта от поглед. Никога. Не ме интересува какво случва. Гадже, приятелка, любовница, битови проблеми, каквото и да е. Целта пред тебе и да следваш. Ако имаш така, ако нямаш, оставяш си част от успеха и действаш и гониш тази цел.